Живяло някога едно малко момиченце на име Лия. Той имало черна коса, мека като нощното небе и тъмни очи, блестящи като две маслинки. Но Лия имала и една необикновена тайна. Лия обичала лук. Не просто обичала, обожавала го. Суров, печен, в супа, в салата, за Лия лукът бил като златно съкровище. Хората в селото често се чудели и подсмихвали. Как може това дете да яде толкова лук, питали се те. Ами, че ще заплаче, казвал друг. Или ще мирише, допълвал трети. Но Лия само се усмихвала и си хапвала щастливо. И ето чудото, тя никога не боледувала. Била винаги силна, жизнена и изкряща от енергия, а бузките и румени като изгрев. Тайната сила на Лука в една студена утрин, когато вятърът завивал ъглите на къщите, в селото влязла болест. Деца и възрастни се разкашляли, завивали се под одеялата и не излизали цяла седмица. Само Лия тичала навън, гонела снежинките и се смеяла на воля. Селяните започнали да се чудят. Как така Лия е здрава? Как не се разболява като всички нас? Лия се усмихнала срамежливо и казала: може би защото лукът ми дава сила. Той е моят малък пазител. Хората се спогледали и най-накрая разбрали. Това, което ги било карало да се чудят, било всъщност нейната сила. Добър пример за всички. От този ден нататък малките деца вече не се мръщели на Лука. Майките започнали да добавят по-малко в супите, а бащите – в салатите. Алия станала прословута в цялата област като лученото дете, момичето със смелото сърце, здравия дух и най-широката усмивка. И когато някой се разболеел, всички знаели какво да направят. Време е за лучена супа, казвали с усмивка. Като на нашата Лия. И така селото живяло здраво, весело и благодарно, заради едно малко момиченце, което не се срамувало да обича онова, което обича.